Здравейте! В този урок ще дадем основните познания по редакция на интернет страница в Microsoft CMS. В системата за управление на съдържанието на интернет сайтове на Microsoft вие можете да управлявате текстовете в интернет страниците си, навигацията в сайта, структурата на информацията, имената на бутоните, заглавията и ключовите думи на страниците, имената на изображенията, нивата на достъп, различни за всяка отделна страница, можете да добавяте форми за контакт и допълнения към своите страници. Важно е да знаете, че в Microsoft е осигурена пълна независимост на дизайна от съдържанието, което означава, че вие можете да добавяте, разширявате и редактирате текстовете в сайта си, без това да влияе на редизайна на съществуващия ви сайт или изграждането на нов дизайн. Това позволява многократна смяна на дизайна, независимо от съдържанието. В този урок ще покажем как да добавяте или редактирате текст, как да задавате име и заглавие на интернет страница, как да поставите изображение и за да зададете името му, как да зададете важните за страницата ключови думи, как да импортирате или поставите текст от Word или друга външна програма, как да структурирате информацията в сайта си, как да допълните с форми. За да започнете, е необходимо да се оторизирате със своето потребителско име и парола. Изписано на латиница. Това ще ви въведе в режим на администрация на вашия сайт. Първите два бутона са нова страница и редакция на страница. Бутон редакция на страница ви въвежда в режим, позволяващ отпадащо меню да изберете страницата, която желаете да редактирате. След което, натискайки бутон редакция, ще влезете в режим на редакция на избраната от вас страница. Другият начин, осигурен от Microsoft, е да редактирате своите интернет страници директно, докато ги разглеждате. Във всеки един момент, ако вие сте се логнали в сайта си, в навигационното меню имате бутони Администрация, линк Добави и линк Редактирай, непосредствено до вашето име и фамилия. Това ще виждате винаги в навигационния бар, ако вие сте се оторизирали със своето име и парола. Ако не намирате бутон Редактирай, това означава, че по една или друга причина вие сте излезли от вашия сайт и е необходимо да се оторизирате отново. Натискайки бутон Редактирай, вие влизате в режим на редакция. Първото важно нещо е името на вашата страница. То съвпада с името на бутона. Всяка страница във вашия сайт има и ясно място в структурата на сайта. Мястото на текущата страница в структурата на сайта вие можете да изберете, променяйки предходната страница в сайта си. Важно е да знаете, че променяйки предходната страница, вие можете да промените цялото навигационно меню на вашия сайт. Заглавието на страницата, ако не е зададено, съвпада с името на страницата. Опцията да зададете заглавие е важна за постигане на предните позиции в Google за вашата страница и вашият сайт като цяло. В текст на страницата вие можете да въведете текста за конкретната си страница. Можете да импортирате копиран текст от външна програма, като не забравяте, че ако ползвате външна програма като Word, тя може да въведе допълнително ненужно форматиране, което да разгради дизайна на вашия сайт чрез излишни текстове, цветове, формати. За да избегнем това, в
в Mac са осигурени няколко възможности за изчистване на ненужното форматиране. След като копирате текста с бутона Copy, вие можете да го поставите на определено място или в целият прозорец за текст. Ако желаете да изчистите ненужния формат, можете да използвате бутон Премахни форматирането или да маркирате полето Запази основния дизайн. Съветваме ви да въвеждате текста си директно в полето на системата за управление на съдържанието, вместо да го импортирате от външна програма. Въвеждането е лесно, осигурени са основните контроли за удебеляване, накланяне, подчертаване, използване на изброими списъци. Задаване на заглавие. Въвеждайки текста, важните правила, които трябва да знаете, е, че бутон Enter съставя нов параграф, бутон Shift и Enter нов ред. Другите основни правила на текстообработката включват: преди запетайка никога не поставяйте интервал, след точка и запетайка, край на изречение, винаги поставяйте интервал. Системата е осигурена възможност за отмяна или така нареченото Undo с бутон Ctrl-Z. Друга важна особеност е, че вие можете да променяте размера на прозореца за редакция на текст в зависимост от дължината на конкретния текст, който редактирате и с оглед вашето удобство. За целта е необходимо да поставите мишката в долният десен ъгъл на прозореца и да раздърпате до размера, който на вас ви харесва. Под бутона за текст на страницата можете да въведете важните за конкретната страница ключови думи. В раздел Как да постигнем предни позиции на Google ще обясним конкретно ролята на тези ключови думи и как следва да осигурите релевантност на желаните от вас ключови думи към въведеният от вас текст. По-надолу, след въвеждането на ключовите думи, е необходимо да изберете снимката или изображението, ако има такова, на конкретната ви страница. Можете да смените изображението или да изберете от предварително качените в сайта ви. Или да качите снимка от вашия компютър. Преди да качите снимка, важно е да знаете основните правила. Важни за изображенията. Качваното от ваше изображение трябва да бъде в JPEG формат. Трябва да бъде в стандартния за всички камери с RGB цветови модел. Изображенията, качвани в страницата ви, е важно да бъдат кадрирани в един общ за сайта стил. Ширината на качваното изображение трябва да бъде съобразено с максималния размер, на който очаквате да бъде отворено от потребителите ви. Обикновено това е ширина до 800 пиксела. Полученият файл трябва да бъде с размер от 10 до 100 кб. Файловото име препоръчваме да бъде на латиница,
без интервали и специални символи. Натискайки бутон Избор на файл, системата ви предоставя възможност да изберете файловете от вашия компютър. Важно е избраният от вас файл да бъде в JPEG формат. Избирайки файла, вие можете да натиснете бутон Open, който автоматично ще замени изображението. За да сте сигурни, че файлът ще бъде качен, съветваме да проверите размера на файла. Както преди малко обърнахме внимание, размера на качваните файлове следва да бъде между 10 и 100К. Системата ще позволи качване и на по-големи файлове, до 200-250 кб. Това обаче може да затормози и забави работата на сайта ви. Качването на изображения с прекалено голям размер ще бъде отказано. Ако не желаете да заменяте изображението или не намирате подходящо такова, можете да се откажете и да запазите текущото или да оставите възможността да добавите изображение за последваща редакция. Под бутона за избор на файл ще намерите полето за въвеждане име на снимката. Важно е да знаете, че името на снимката е различно от файловото име. Файловото име следва да бъде на латиница, без интервали и без специални символи, докато заглавието на снимката е нормалният alt текст на вашето изображение, който трябва да бъде четим, свързан с текста на страницата ви, достатъчно обяснителен и конкретен. Той трябва да бъде на езика на сайта. По подразбиране системата ви предлага име на снимката, заглавие на снимката, съвпадащо с името на страницата. Съветваме ви да го промените така, че да направите изображението максимално точно и конкретно. Това ще ви помогне и ако избирате изображението с филтъра и го използвате в други интернет страници. По-долу имате възможността за подравняване на снимката, както и за избиране на нейната ширина. Важно е да знаете, че вие избирате ширина в пиксели на вашата снимка, която ширина следва да бъде по-малка или равна на ширината на каченото изображение. Височината на изображението системата за управление на съдържанието ще изчисли самостоятелно, запазвайки пропорцията на вашето изображение. По-долу вие можете да покажете как да се структурира информацията от подстраниците на текущата страница. Имате възможност във всеки един момент в режим на редакция да променяте начина за показване на подстраниците. Страниците могат да бъдат показани по един или друг начин, в една или повече колони, във възходящ или низходящ ред, с или без изградени връзки. За да добавите допълнение или форма към текущата ви страница, следва да натиснете бутон Допълнения, който ще отвори падащо меню, от което можете да изберете форма за контакти, коментари или персонално допълнение, създадено за вашия сайт. Накрая идва мястото да зададете сигурността на страницата. Стандартно една страница е общодостъпна и след като я запишете ще бъде видима за всички. Вие можете да зададете ниво на достъп на страницата 1 или 2, което ще ограничи достъпа само до регистрирани потребители. Това е начин да заключите част от информацията в сайта си за външно ползване, както и временно да ограничите достъпа до една страница, ако считате, че тя все още не е готова. Накрая натискате бутон Запиши. След части от секундата, вашата актуализирана информация вече ще бъде качена в web. Натискайки бутон Редактирай, можете да влезете в режим на редакция на текущата страница. Натискайки бутон Добави, можете да добавите нова страница.